Абе, не мога да подредя. Ето, подреждам. Вече ще извадя и хубави. От моите домати няма да озреят. Прави голям буркан, прави малък, с всички видове поправки, чесън, лук, тук копър, най-различни такоски. Слънчеви не са варят, като истински са. Какви поправки, какъв труд, специална саламура, с едно капче се слага, не се варят да... Обаче изчезна, няколко дината нямаше. Къде нямаше, бях на той. Ила да запише. Тук отсреща едно момче и то продава сълби. Пак в тиктока ще качат. Пак ме кача. Аз гледам тиктока. Хората ме познават вече, идат при мене, ами чесън съм извадил зимен. Ти ще я казваш къде беше. Нямаше 3 дена. Хора, исках да се отдъхна, да напусна това село, да отида на почивка. От Търново на басейн. Къде ли не ходя? Трябва 3 дена. На Арбанаши сега отидох малко по-далеч, да променим малко времето, той басейните и т.н.